Чушки бюрек за отрупана балканска трапеза. Ако трябваше да се обзаложа, съм сигурен, че аромата на печени чушки през ранната есен е едно нещо, което би обединило всички балканци. Печенето на чушки, а и пътладжани е толкова вкоренено в българската култура, че през 70-те създаваме и чушкопек. Чушките бюрек всъщност са печени, след което панирани чушки пълни с яйца и сирене. От себе си аз добавям две неща. При панирането в яйцето добавям сметана, а вътре в самата чушка много наситно нарязвам консервиран лимон. Това придава една свежест, която допълва всички останали вкусове.